денята и нощта, ти си на кръвта цвета и лекарство, болката, само тебе искам да докосна. Не предполагах, че значи толкова. Обичай ме така, обичай ме така, обичай ме така, обичай ме така, пипай ме така, пипай ме така. Дай текста да свърши. Обичай ме, обичам те, обичам те, мила, с бели маратони и съркани джинси. Това не е песента, това мога да го позная. Трябва да познаете първата песен в реге вариант, в оригинал не е в реге вариант, но мисля, че този хит е много голям. Голям е. Голям е. Защото е голям. Е голям. И от много, не знам, много пъти сме го въртяли по радио Катар FM и трябва да го познаете. Напишете го като коментар под видеото, което виждате в момента, и можете да спечелите на 8 февруари един диск на DJ Пачо, ако познаете и това и следващото парче, което ще запишем за вас на 12 февруари, участвате в жребий за голямата награда, която е двудневна ваканция в СПА и етнографски комплекс Златоград. 2 пакета СПА и е много близко до границата с Гърция, сред Родопите. Успех! Ива, ще кажеш ли нещо? Само аз говоря. Аплодисменти!